Денят на отворените врати в съдебните институции е традиционен и се провежда от няколко години. Инициативата цели да допринесе за по-добрата информираност на гражданите относно структурата на съдебната система, функциите на различните органи в нея и спецификата на съдебните процедури. На гости на съдебната палата в Кюстендил бяха ученици от професионалната гимназия по икономика и менеджмент, които бяха приветствани от председателят на районният съд Майя Миленкова и ръководителят на окръжната прокуратура Камеля Стефанова. Много е важно за нас това, че младите хора проявяват интерес към нашата работа. Иска ни се много да влязат в съдебните зали като наши колеги, защото някой трябва да продължи нашата работа, така или иначе. Колкото и тежка да изглежда отстрани короната на магистрата, трябва да продължи някой да я носи. Децата проявяват интерес, това много ни радва. Ние правим всичко възможно да им дадем възможност да се доближат напълно до това, което ние правиме, за да са запознати и наистина поемайки този път да са наясно с отговорността, която ще носят. Приветствам младите хора с ентусиазма, с който дойдоха и посетиха съдебните зали, видяха съдебни процеси. Надявам се наистина да е представлявало интерес за тях това и един ден да бъдат сред нас, да продължат нашето дело и да правораздават с достоинство. За проявеният интерес към дейността на органите на съдебната власт на територията на нашия град, искам да им пожелая да надграждат своето чувство за справедливост и ред, от които толкова много имаме нужда и в днешния ден. И нека да не забравят, че правото това е изкуство на доброто и справедливостта. В деня на отворените врати посетителите на съдебната палата имаха възможност да се запознаят с организацията на работа в различните служби и с някои основни моменти от процеса на правораздаване. Зрелостниците бяха публика на съдебни процеси, за да видят на живо каква е част от работата на съдията, прокурора и адвоката. Много сме доволни, че ни позволиха да видим как наистина се случват нещата, че успяхме да се докоснем и наистина вече да утвърдим нашите желания да се занимаваме с това нещо. На тебе какво ти направи най-силно впечатление? Ами аз съм се насочила към правото и така адвокатската страна исках да я погледна в действие, както се казва. И това ми беше най-интересно и най-силно впечатление ми направи. Стърми се доста интересно, не съм мислила, че реално може да е толкова интересно. Наистина е една добра професия, с която със сигурност бих искала да се занимавам и аз и най-вероятно ще кандидатствам точно това. Трудно ли ти се вижда? Не ми се вижда трудно, но ми се вижда наистина много интересно и доста стойностно. Всички участници в инициативата получиха удостоверения, които им бяха връчени от съдиите Пенка Братанова и Майя Миленкова, както и от прокурорите Камеля Стефанова и Галина Димитрова. Учениците получиха като подарък и Конституцията на Република България.